Здрасти, хора! Днеска сме в най-страшното училище в Разград. И как да ви кажа, много е страшно и съм самичък. Тук е училището в момента. И много е, доста е голямо, брат. Направо няма как да се вярва. Нали? Дойдох с колелото си. Тук са го щупили тея тъпи чудовища, не знам с какви. Аре, отиваме вътре. Еми, тук в момента нищо не вижда. Вътре, ама. Да, бе, няма нищо. Аре, добре, тук слизат с нещо си. Ще много видеа за страшното училище.